Здравейте хора, аз съм Зета Гейминг и днес ще ви покажа как се обработва с видеошоу. Ако гледате видеото от мобилен телефон, дайте на голям екран, защото отстрани има черна рамка. Да, започваме. Първото нещо е да си изберете с кой клип ще работите. Аз ще избера първо интрото и примерно този с Head Basketball. Намаля звука. Всъщност, нека си остане. От тук мога да забързам видеото. Тук беше най-бързото, примерно на 2. Ето и сега тази част е забързана. Мога да копирам видеото и то да се появи 2 пъти. Да скъсявам. Примерно да остане само тази част. Програмката е много хубава и дори вече не си оставя логото. ProEdit. Тук не се плаща, спокойно. Можете да си сложите музика. И от тук може. Филтри. Тук филтрите са много разнообразни и хубави. Ето да го видя. Много ми харесва тази функция Draw. Може да се рисува. В определени моменти да се появява и рисунката. Ето. Има и за триене. Ама аз сега не съм нарисувал нищо. И колко да е голяма четката. Примерно ето най-голяма. И става така. Ето, примерно, ако сте избрали от ето тук да почва рисунката, натискате плюсчето, някакъв цвят, рисувате си. И тук може да си го намесите както решите. Вижте как се получи. Тук малко да превъртя. Ето и рисунката се появява. На мен преходите са малко, но ето този много ми харесва. Само че аз трудно си ги настройвам. Мислех да си слагам един преход на един клип. Но реших, че не ми е нужен. Ето, вижте как стана. Но тук, нали, клипа втория ми е пак с интрото. Той има много различни. Не много, но са интересни. Можете да прибавяте гласа си. Да добавите още клипове. Стикери. Стикерите е също като рисунката, само че стикери. Ето. Да си го увеличите колкото искате. Мисля, че можеше стикери да се движат, ама не съм сигурен. Я да видя. Добре. Какво друго да покажа? Clip Edit. Тук ви го показах. Може да обръщате страната, на къде да е клипа. Стикерите вече ги показах. Можете да си слагате... То си има за интро. Но аз това не го използвам, понеже аз си имам. Скоро може да ви покажа и как си го направих.
Гадното е, че на първия клип ми дава такава рамка отстрани, за което се извинявам. Добре. Можете да го видите как се е получило на голям екран. И мисля, че няма какво друго да ви покажа, само как се слага музика. Ето, да изтеглиш музика. Тук са вашите, ето я моята. Аз я изтеглих от YouTube Conventor, но това ще ви го покажа по-късно. Тук са тези, които съм използвал най-често. Принципно ето я песента, но аз я скъсих. Иначе беше по-дълга. Ето. Някъде по-назад почваше. Ето тук почва, но нататък е различно. И мисля това да е от този клип. Ако ви е харесал, може да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми.